Книгите са създадени за четене, но колкото и да е странно, не всички книги могат да се четат. Книгата, за която днес ще говоря, озадачава учените и нормалните хора. Тя се е превърнала в една огромна тайна. Защо е невъзможно да я прочетете? Какво мистериозно има в нея? Ще разберете днес в този видеоклип. С вас е Айхани Инфая и ви представям книгата, която никой не може да прочете. Преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна и информативна цел. През 1912 година полски библиограф Волфред Войнич е открил невероятна книга в Италия, която е решил да си купи. Необичайна стара книга. На корицата е нямало нито заглавие, нито име на автора. Книгата е включвала много мистериозни подробни снимки, които са били придружени с странен текст, написана на непознат език. Войнич отчаяно се опитвал да разбере какво е било написано в книгата до смъртта си през 1930 година, но така и не е успял да определи и дешифрира езика, на който е била написана книгата. След смъртта на библиографа, книгата се е кръстили Ръкописът на Войнич. Минали са почти 100 години откакто Войнич е починал, но никой не е успял да прочете или дешифрира ръкописа, което я прави една от най-мистериозните книги в цялата история. Сега, нека да се задълбочим в този ръкопис. Точната година на издаване на книгата е неизвестна, но според направените анализи учените са установили, че пергаментът на ръкописа се отнася за годините между 1404 и 1438 година, т.е. книгата най-вероятно е написана през първата половина на 15 век, въпреки че някои учени смятат, че книгата е написана по-късно, към 16 век. По-късно нейната история започва да се документира. Самата книга е написана под формата на код. Написана е от неизвестен автор, на непознат за хората език, използвайки позната азбука. Това е страхотна комбинация. Като се има предвид, че никой не е успял да прочете и дешифрира книгата дълго време. Езикът, на който е написан ръкописът, е признат за един от най-мистериозните кодове в цялата история на криптографията. В допълнение към текста е имало и много снимки, които са илюстрирали необичайни билкови растения, жени, астрологични символи и някакви визуални метафори. Някои от илюстрациите в ръкописа имат прилики, различни обекти от природния свят и космоса. Една от картините изобразява клетките на растенията. Всичко това едва ли се е побирало в главата на автор, живял между 15 и 16 век, който е можел да рисува толкова подробно тези обекти, когато в света все още е нямало микроскопи и телескопи. След смъртта на Войнич, учени и лингвисти от различни страни са установили, че ръкописът на Войнич е или древен и отдавна забравен език, или е съвсем непознат език. Има и друг вариант. Ръкописът е написан на добре познат език, но напълно кодиран със строго секретен код. Според разследващите, причината може да е, че авторите са написали за много таинствена и важна информация и за това е трябвало да шифрират всяка дума, за да може никой да не разгадае творбата. Не е ясно как човек, който е живял в 15 век, е можел да измисли подобен шифър, защото учените са смятали, че в онези дни криптографията е била на много ниско ниво. Съвременните учени биха успели да открият шифъра за нула време, но колкото и да е странно, даже и с най-новите и последни технологии, шифърът не може да бъде разкрит. Това не е ли малко подозрително? Подозрително и интересно е също, че много илюстрации от ръкописите не отговарят за 15 и 16 век. Изглежда книгата не отговаря на времето си. Все едно е написана от извънземен или от човек, който е пътувал във времето. Между другото, автора не е установен. Нищо не е известно за автора, но очевидно той е бил много напреднал, интелигентен или даже гениален човек. Това може да се разбере от това, че няма нито едно попаднало излишно петно върху ръкописите. Но какво да кажем за самият ръкопис? За какво всъщност става дума? Да разберем това на 100% е невъзможно, но учените на по-късен етап са изложили своите предположения за кодовете. Не знам колко от тях са верни и колко не са, но те са предположения само за малка част от ръкописа. Между другото, той се е състоял от 240 страници. Някои са успели да разберат цялата същност, не влизайки в детайли. Като цяло това, което ще споделя с вас, са теориите на учените, но не е и окончателният им отговор. Според един от тях авторът е криптирал тайната за вечната младост.
Според друг, ръкописът на Войнич съдържа алхимични рецепти, които дават път за безсмъртие и просветление. Според третият се говори за болести и за възможността за тяхното лечение. Всъщност има много версии и не е ясно коя от тях ще се окаже вярна, ако изобщо се окаже. В крайна сметка е възможно никой никога да не успее да прочете и разшифрова и да научи тайната на книгата. А може би изобщо няма нужда да четем и да се опитваме да разгадаем тази книга. Може би тя е прокълната и нейното прочитане няма да ни доведе до нищо хубаво. Звучи странно, но в света има книги, които не се препоръчват за четене, защото се смятат за проклети и тъмни. Нека да разберем кои са тези книги. Кодекс Гигас. Нека да започнем с тази книга, която също се нарича Гигантският кодекс. Искате ли да разберете защо се нарича Гигантският кодекс? Отговорът е защото и самата книга е гигантска. Листовете достигат до 89 см, а височината 49 см. Книгата тежи цели 75 кг. Лежейки на дивана е просто невъзможно да се прочете подобна книга, но ви съветвам по-добре да не я четете изобщо, защото тя е известна под името Библията на дявола. Тази книга е написана през 12 век. Авторството се приписва на монах от Бенедиктският манастир. Според легендата, веднъж той е нарушил свещеният обет, за което е бил затворен в отделна стая в манастира, където е започнал да гладува. В последните си и трудни дни от живота той решава да напише книга, в която да разкаже всичко, каквото знае за човечеството. Според легендата, монахът е завършил ръкописа само за една нощ и в това му е помогнал дяволът, на който той си е продал душата. И въпреки че всичко това е само легенда, на една от страниците наистина е изобразен портрет на дявола. Смята се, че по този начин той някак си е оставил следа в книгата, която да напомня за него. Преди много векове се е вярвало, че тази книга не е просто текст с снимки, вярвало се е, че дяволският кодекс има таен смисъл, способен негативно да повлияе на всеки, който я прочете. По-добре не се доближавайте към тази книга. Великият гримуар. Великият гримуар, или още по-известен с името Евангелието на Сатаната. Това е древна и зловеща книга, която описва цената, която е нужна да платиш за могъществена власт. Смята се, че човек, който е бил обладан от самия дявол, е написал тази книга. Тъмни книги в историята на човечеството. Оригиналният Велик гримуар се смята за една от най-опасните и тъмни книги в историята на човечеството. Ръкописът е толкова опасен, че копието му се пази в таен трезор във Ватикана. Къде е оригинала? Не е известно. Не се знае много за самата книга. Учените смятат, че е била написана през 1512 година, след което са публикувани различни вариации и препратки на произведението. Великият гримуар описва методите и техниките, с които можете да призовете най-мощните и ужасни демони на земята. Вярва се, че всеки, който прочете тази книга, ще продаде душата си на дявола и затова тази книга категорично не се препоръчва за четене. Свещената магия на Абрамелин. Тази книга е написана през 15 век. В продължение на много векове за тази книга не се е знаела нищо, докато през 1900 година не бива преведена на английски език. От тогава книгата се счита за проклета. Ръкописът е написан от някакъв Абрахим. След като е дошъл в Египет, там се среща с мага Абрамелин. Комуникацията с когото е в основата на книгата. Абрамелин е разказал на пътешественика за такива неща като възкресяване на мъртвите, получаване на богатство, ставане на невидим, призоваване на демони. След завръщането си Абрахим е започнал да вярва, че във всеки човек има демон. В ръкописа той описва методи за контролиране и етапите за призоваване на демон, ако е необходимо. Но какво не е наред с книгата? Смята се, че който я прочете или дори просто я притежава, ще бъде преследван от призраци и ще се тръгне от живота на млада възраст. Сойга. Книгата Сойга още е известна с интригуващото заглавие Книгата на убиеца. Книгата е публикувана на латински през 16 век. Тя е придобила своята популярност още тогава, а всъщност в книгата се описват магически ритуали и заклинания. Дълго време книгата се е смятала за изгубена, докато през миналият век в британска библиотека са открити два ръкописа. Последният, който е притежавал книгата, е бил ученът Джон Ди. Той е посветил много години за дешифрирането на книгата, но не е успял. Но може би и не си струва, защото според слуховете човек, който ще успее да дешифрира тази книга и да разбере какво точно е написано в Сойга, ще си плати скъпо за това и ще почине в рамките на 2-2,5 години. Но по-добре тази книга да си остане тайна. А в коментарите споделете колко книги сте чели до сега. Аз бях Айхан Инфай. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!